Здравейте хора, аз съм Сашо Геймс БГ. Снимам от телефона, паметта ми е твърде малка, така че ще направя 3 бързи пакости. И така, ще започна на бързичко с прозореца на комшините. И така, да започваме. Не научих, мисля. Пак! Не мислях. Ето виждате. Сега бързичко се махам. И така. Втора жертва. Таскаща. И така. Не учих много добре. Нищо. Пак. Не става. За Бога, дяволите не става. И май ще хвърлям така. Ето видяхте, учих. И така. Следващата жертва. Колата на комшията. И така. Бързо. Не сме врагове. Ето ме и колата. И... Motherfucker! Вижте, това е всичко от този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако така, дайте по един лайк. Абонирайте се. Нещо не ви е харесало, дайте коментар за подобрение. И чао!